Лав 4 дълъг и лав 5 дълъг 40. Десен 3 плюс дълъг 70. Лав 4 къс 150. На дървото десен 5 и лав 5-5 70. Лав 3, веднага десен 2. Лав 3, веднага десен 2 50. Лав 3 плюс дълъг и десен 3 късно 70 на S. Лав 4 на разклона 1. На разклона 1 30. Лав 4 180. На ската лав 3 и десен 4 дълъг през превал. И на колчето лав 4 минус. И десен 5 80. Десен 4 минус и лав 3 плюс дълъг 150 до знак 60. И намали за десен 4 минус дълъг и на превала ляв 3 плюс. На превала ляв 3 плюс 60. Десен 4 3 30. Намали за ляв обратен 60 на S. Ляв 3 дълъг 30. Десен обратен. Лав 4, 3, 4 дълъг, 70. Лав 4 минус и десен 3 плюс. 4 минус и десен 3 плюс. И лав 4 дълъг. Десен 5, 150. Чикан лав. Чикан лав, 50. Лав 1. 50. Лав 5 дълъг 40. Десен 3 плюс дълъг 70. Лав 4 къс 150. На дървото десен 5 и лав 5-5 70. Лав 3, веднага десен 2. Лав 3, веднага десен 2 50. Лав 3 плюс дълъг и десен 3 късно 70 на S. Лав 4 на разклона 1 30. Лав 4 180. На ската лав 3 и десен 4 дълъг през превал. На колчето лав 4 минус и десен 5 80. Десен 4 минус и лав 3 плюс дълъг 150 до знак 60. Десен 4 минус дълъг и на превала лав 3 плюс. 4 минус дълъг и на превала лав 3 плюс. И десен 4 3 30. Намали за лав обратен 60 на S. Лав 3 дълъг 30. Десен обратен и лав 4 3 4 дълъг 70. Лав 4 минус и десен 3 плюс дълъг и лав 4 дълъг и десен 5 150. Чикан лав 50. Лав 1 50. Лав 5 дълъг 40. Десен 3 плюс дълъг 70. Лав 4 къс 150. На дървото десен 5 и лав 5-5 70. Лав 3, веднага десен 2. Лав 3, веднага десен 2 50.
Ляв 3 плюс дълъг и десен 3 късно, 70 на S. Ляв 4 на разклона 1, 30. Ляв 4, 180. На ската ляв 3 и десен 4 дълъг. И десен 4 дълъг. И на колчето ляв 4 минус къс. И десен 5, 80. Десен 4 минус и ляв 3 плюс дълъг. 150 до знак. 60. Десен 4 минус дълъг. И на превала ляв 3 плюс. 4 минус дълъг и на превала ляв 3 плюс. И десен 4, 3. 30. Намали за ляв обратен. 60 на S. Ляв 3 дълъг късно. 30. Десен обратен. И ляв 4, 3. 4 дълъг. 70. Ляв 4 минус и десен 3 плюс. И ляв 4 дълъг. И десен 5, 150. Чикан ляв, сега сме надясно. Излизаме. Чикан ляв, 50. Десен 1 през финал. Десен 1 през финал, 30. Шест 50.